Колко често срещате едноетажна къща с цели 5 спални и почти 2 декара двор? Рядко, нали? Ако търсите простор, спокойствие и истински комфорт, добре дошли в село Драганово. Предлагаме ви масивен дом, разположен в тихата част на селото, но истинското съкровище е дворът. Впечатляващите 1924 квадратни метра равна поддържана земя. Тук ще откриете и собствен кладенец, идеален за напояване, зеленчукова или овощна градина, а защо не и вашата бъдеща барбекю зона. Къщата ви спестява и най-тежките и скъпи ремонти. Покривът е напълно подменен, а ВиК и електрическата инсталация са изцяло нови. Имотът разполага и с трифазен ток, което го прави подходящ за всякакви нужди, включително и по-сериозно оборудване. Върху 144 квадрата застроена площ са разпределени просторно антре, кухня, хол, баня с тоалетна и, внимание, цели 5 спални. За допълнително удобство имате голяма маза, гараж и помощни постройки, идеални за работилница или склад. Къща с характер и пространство, готова да посрещне новите си собственици. Свържете се с нас, за да разгледате имота на място.